категория до 35 кг, Деница Атанасова с Кен Стара Загора и Бела Богданова Долу Перник. Да се готвят за финал в категория до 40 кг Ния Иванова Юнак Русе и Ралина Атанасова Никон Товарна. Ния Иванова Юнак Русе, Ралина Атанасова Никон Товарна. Следваща среща за таби 3. На Тацаби едно се готвят Даниел Патев и Греб Бургас и Стилян Стефанов Никон Товарна за Татами 1. За Татами 2 се готвят Денислав Данов Възген Стара Загора и Даниел Димов Никон Товарна. Победителка и шампионка в категория до 35 кг Деница Атанасова на Свен Стара Загора, Бела Богданова Долу Перник и сребърна медалистка. Финал в категория до 40 кг Ния Иванова Юнак Русе и Ралина Атанасова Никон Товарна. След тях да се готвят Ния Иванова Юнак Русе, и Ралина Атанасова Никон Товарна. Да се готвят момичета над 40 кг Ивайла Караданова и Дария Петрова. Ивайла Караданова от Камено Джансеноград и Дария Петрова от Камено Джансеноград. На Татами 2 победител Колян Смирнов Никон Товарна